А всъщност как моите приятелки бяха сигурни, че аз нямам никакви гърди? Когато на няколко от момичетата им пораснаха гърдите, те станаха обсебени на тая тема. И започнаха да молят абсолютно всички момичета от групичката да си надигат тениските и да им показват гърдите си. Веднъж се бяхме събрали 5 момичета в нашата база. Ако искате, имам цяла история и за базата. Там 2 от приятелките ми буквално умоляваха другите 2 момичета да си надигнат тениските. Те бяха 2-3 години по-големи от нас и имаше какво да покажат. И те направо не ги оставяха на мира, докато не се съгласят. В крайна сметка едното момиче си надигна блузата, гърдите й не бяха особено симетрични и те не останаха особено впечатлени и затова продължиха да врънкат другото момиче. То беше по-срамежливо, но в крайна сметка и то склони, си надигна тениската и всички останахме направо цепенени, защото гърдите й бяха абсолютно съвършени. Симетрия, форма, големина, като нарисувано. Понеже, нали, тя не